Моите да, не и може би на всички книги, които успях да прочета през месец февруари, като ще ви казвам и на коя книга, колко звезди съм дала. Нека да започваме. Всичко започва с яйцето на Ребека Фет. Да. Ако мога 10 звезди да й дам, 10 звезди ще й дам на тази книга. Страхотна е. Ще направя ревю. Трейдинг за всеки на Майя Ятанска. Да. Дадох и 5 звезди, разбира се. Неограничената власт на Антони Робинс. Да. 5 звезди. Сяра на Кали Харт. Може би по-скоро към не на тази книга и дадох 4 звезди. Скоро ще има ревю. На Kindle приключих Принцеса Торн, на която съм дала 5 звезди и определено да. И изслушах само една книга този месец, а именно Благородството задължава на Ангелина Ангелова, на която казвам може би, по-скоро към да, на която също съм дала 4 звезди. Ако такъв тип видеа са ви харесали, може да ме последвате или да коментирате. Благодаря ви!